Добро утро с новините по света и у нас. На днешното си редовно заседание Министерския съвет трябва да вземе решение да влязат ли в сила предложените от министъра на здравеопазването по-строги мерки за справяне с коронакризата. Затваряне на магазини и молове, преустановяване на присъствените занятия в училище и университети, както и затваряне на ресторанти и кафенета са сред предвидените ограничения, които трябва да влязат в сила от петък. Представителите на бизнеса вече реагираха срещу ограниченията. Поискаха компенсации и мораториум върху кредитите. От спортните среди също изразиха недоволство от прекратяването на всички спортни събития. са новите случаи на коронавирус при направени 10474 PCR теста. Положителните проби са близо 42% от изследваните. 6365 пациенти с коронавируса настанени в болница, 392 в интензивни отделения. Излекувани през последното денонощие са 1876 души, починали са 157. София, Пловдив и Варна отново са градовете с най-много новозаразени, съответно с 880, 458 и 365 случая. Депутатите гласуват окончателно бюджета за следващата година. Вчера приеха закона за бюджета на Държавното обществено осигуряване. Той е с рекордно висок дефицит от над 6 милиарда лева. Основната причина е увеличението на плащанията за пенсиите. От 1 юли пенсиите ще бъдат увеличени с 5% по швейцарското правило. Изключение са минималната пенсия, която става 300 лева и максималната, която ще достигне 1440 лева, но от 1 януари. Освен това, от нова година се увеличава минималният осигурителен доход на 650 лева, колкото става минималната работна заплата. Опозицията възрази срещу бюджета, защото според тях той не гарантира реформи и справедливост. Текстовете на закона бяха защитени от социалния министър Деница Сачева след приемането на бюджета. По думите и с него се заздравява пенсионния модел, както и се гарантира, че повечето пари ще останат у хората. По-лек режим по празниците в части от Европа. Британският премиер Борис Джонсън обяви, че около Коледа ще бъде позволено събирането на до 3 семейства. Ще отворят и част от магазините, които вече няколко седмици не работят. Отхлабване на мерките ще има и във Франция. В обращение към нацията президентът Емануел Макрон заяви, че строгата карантина е дала добри резултати. Ето защо от събота се възобновяват някои дейности, ще отворят магазините, театрите и кината. Заведенията обаче ще заработят едва в края на януари. Ваксината срещу COVID-19 ще бъде достъпна в началото на декември, но няма да бъде задължителна. Тази вечер се обръщам към вас, за да ви кажа, че трябва да продължаваме усилията си. Какви са нашите цели? Да спасяваме възможно най-много хора, да овладеем епидемията, като вземем предвид и другите болни, изолацията на някои хора, икономиката и това, което изпълва живота. Образованието, културата, спорта, изкуството ни да живеем. И още от Франция. Протести и арести в Лион. Причината – парламентът одобри спорен законопроект за националната сигурност. Наредбата криминализира снимането на полицейски служители по време на акция. Нарушението се наказва с глоба до 45 000 евро. Според вносителите на закона, целта е да бъдат защитени тези, които се грижат за сигурността на гражданите. Противници на идеята твърдят, че тя е в нарушение с редица права, включително ощетява свободата на словото и ще попречи на работата на журналистите. Двама души пострадаха при предполагаемо терористично нападение в Швейцария. 28-годишна швейцарска гражданка атакувала с нож други две жени в магазин в град Лугано. Тя успяла да им нанесе няколко рани в областта на шията, преди да бъде задържана от свидетели и предадена на полицията. Атакуваните жени са без опасност за живота. Нападателката остава в ареста, мотивите й се изясняват. Според федералната полиция, вероятно става дума за опит за терористичен акт. Бионсе и Били Айлиш са основните претендентки за тази годишните награди Грами. Двете дами се състезават заедно с Дуа Липа и Тейлър Суифт за песен на годината. Бионсе обаче има рекордните 9 номинации, което я прави вторият артист с най-много потенциални награди Грами в историята. Тази година певицата издаде визуален албум, посветен на правата на чернокожите. А въпреки очакванията за номинация за Боб Дилан, който за първи път от години издаде албум, това не се случи.
престижните музикални отличия ще бъдат раздадени на 31 януари. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Какво ще бъде времето? Думата даваме на Влади Ковачев. Здравей! Добро утро! Все по-трайни мъгли, не само у нас, но и навсякъде на Балканите се очакват. В близките дни обаче в следобедните часове ще преобладава слънчево време. Следват подробностите. Добро утро с прогнозата за времето. Студено е тази сутрин. В повечето райони минималните температури са отрицателни, а на места в низините и на морския бряг видимостта и в близките часове ще остане намалена. В останалата част от страната ще бъде безоблачно и почти тихо, а след обяд в повечето райони предимно слънчево. Максималните температури ще са между 7 и 12 градуса, в София около 9. В планините също ще преобладава слънчево време, но преди обяд на места ще бъде мъгливо. Максималните температури по високите върхове ще бъдат около минус 3-4 градуса. В курортите от около градус на Алеко, 6-7 градуса в Пампорово и Боровец, до около 8 градуса в Банско и Добринище ще духа умерен североизточен вятър. Област от високо атмосферно налягане, която ще определя през следващите дни времето на Балканите, включително и у нас, ще бъде причина за все по-гъстите и трайни мъгли. Предупреждение за опасно намалена видимост е в сила днес в северозападните части от полуострова, където ще има и превалявания. Облачно на места с валежи от дъжд ще бъде на Пиренейския полуостров, също и на Британските острови, както и в прибалтийските страни. Сняг ще вали в северните райони от Скандинавския полуостров, както и за пореден ден в по-голямата част от Европейска Русия. В дните до края на седмицата у нас в планинските райони ще бъде слънчево и ще се затопля. В равнината част от страната сутрин на много места ще е мъгливо или с ниска облачност, но през деня в повечето райони видимостта ще се подобрява, облачността ще се разкъсва и намалява до слънчево време. Минималните температури ще са близки до нулата, дневните ще са в по-широки граници. От 5-6 градуса на местата с по-трайни мъгли до 10-14 градуса на местата с повече слънчеви часове. В неделя облачността ще се увеличава, повишава си вероятността за валежи. Това е прогнозата за времето. Следва кратко прекъсване. Останете с БНТ.